Здравейте, уважаеми приятели! Започваме Бах ти великия подкаст, 12-то издание. Розмария няма, тъй като не сме я уволнили, не е напуснала подкаста. Йоана не я замества, между другото, ако искаш може да седи на стола нагоре. Просто тя е на работен ангажимент в Гърция. И решихме, тъй като доста време си говорим с тебе, само че микрофончето ще се наложи. Нямахме много време да обсъдим за какво ще си говорим, ама казах ти с две думи, че ще си говорим за теб. Това е Йоана Йоко, за уния от вас, които не знаят, най-добрия български влогър след Любомир Жечев. Да, аз съм предрекал, че ти ще си най-успешният ни и най-влиятелният ни ютубър в България от женското съсловие. Нали, от да. Мъжкото ясно, че ще съм аз. Само на микрофончето ще трябва да говорим. Знам, че не сте свикнали във вашата фирма така, ама... Да, това е много ново за мен. Аз иначе на здраве само преди всичко останало. Снимам и обработвам и само с телефона микрофон и такива неща си ги нямаме и... в моя канал. За какво ще си говорим днес? За нея, за инфлуенсърство, а може би ще разкрием и някаква тайна накрая. Може би, защото още не сме решили. Как си, какво става? Тази тайна ще разкриваме ли? Ей, ще го обсъдим в движение. Първо да пием сега на здраве. Добре, после... Чакай, само ще дигна това... Ти си говори, ще дигна мониторчето, защото нямаме ток в момента и като падне батерията, евентуално да разбера да я сменя. Okay. Но би трябвало да изкарваме поне час и половина. Добре. Да, тук е малко топло. Аз ще почна все пак да ти задавам някакви въпроси. Ти какво дойде от бойно изкуство? Да, идвам директно от тренировка и... По-близо до микрофона. Идвам директно от тренировка и съм потна и отвратителна. И аз съм яко потен човек. Сложих с малко грим в колата, съжалявам, имам и по-добри дни. Просто този не е един от тях. Много е жега тука. Добре, да започнем с нещо, което честно казвам и аз не знам. Защо Йоана Йоко? Що Йоко? О, не знаеш ли? Не. Много от моите последователи, цели 13 номера, знаят. Йоко идва, това са инициалите на името ми Йоана и кратко О, Красенова К, Колева КО. А, затова е с две кът. Да. Е, много яко. Да, това са инициалите ми. Всъщност, аз се сетих, че първият ми въпрос, с който трябваше да започна е, понеже пуснах в Instagram стори да ти задават въпроси, имаше 3-4 човека, които бяха писали къде е порното. За какво става въпрос по дяволите? Аз мислех хронологично да го караме от детството и така нататък. Направо, къде е порното? Да, къде е порното? Как, за какво е това? С порното. Това е... Имаш защо? Порно ли? Не, нямам... Дева. Нямам порно, обаче в TikTok, по принцип, ако не ме следвате в TikTok, съм велично обидена. Оле, майко, кучето идва. Оф, човек, какво става с този подкаст? Васко, аре, моето момче. Махни се тук. Момент, аз нямам влог. Виж кой е, човек. Това е... Добре, тук ще... Само извинявай, че обърна за зрителите. Васко... Васко и той е инфлуенсър. Пах ти подкаста, той излиза извън контрол. Ама това кучето кръв ще е. Ами, другия вариант е... Другия вариант е да изчакаш да го изгоним. А то си влезе просто, то се знае, така ли? То си тук до сервиза. То сега ще стане по-голяма жега от лампата, нали? Ще ни е много топло, нали? Да. Бах ти подкаста. Да, бах ти върна... великия подкаст. Да, къде е порното? Да се върнем на порното. В TikTok, по принцип, в моя, в comment section, при коментарите, постоянно се някакви конспирации има за моята личност. Първо, че не съм майка на децата си, защото не им се връзва. Не е възможно, съм градила. Ти всъщност имаш две деца, да. За зрители. Да. Ще стане въпрос. Значи не съм им истинска майка, защото не им се струва, че е възможно те да са толкова големи, аз да съм им майка. Това е едната конспирация, че аз съм детегледачка. Другото беше,
че имам порно. Аз нямам порно, но имаше един коментатор, който коментираше под различни видеа и в детайл обясняваш какво порно съм имала, къде е било, как съм имала клипчета, в които съм говорила, и хората откачиха да търсят. Това в твоя TikTok. Да, в коментар. Вау. И хората много се амбицираха да търсят порното, но съжалявам, за сега, към днешна дата... Еми, честно казано, и аз ще потърся след това. За всеки случай, нали? След като свърши. Но да, други имаше. Чакай, днеска имаше нещо друго. Какво става път толкова в твоя TikTok? Ти колко последователи имаш вече там? Ами, 60 хиляди някъде. Обаче а имам... тебе как така ти вървят паралелно всичките социални мрежи? 60 хиляди в YouTube, в TikTok 60 хиляди, в Instagram май пак имаш толкова. 6-6-6. Едни и същи хора те следват навсякъде. Не е вярно, просто качвам адекватен контент. За TikTok качвам подходящ, за TikTok, за Instagram подходящ. Примерно ти не качваш адекватен контент, не го приема лично. Да, ти каза, че имаш забележки към моя Instagram профил. Еми първо, че само ми копираш снимките. Аутфитите, дестинациите. Ами да, ама не сработва за мене. Да, ами то всяко копие е по-лошо от оригинала. Да, не е задължително. Да. Бате Васко, какво прави тук? Супер. Да, ти направи една поредица от сторита преди време с твърдейки, че ти копирам снимките. Факт. Лошо беше наистина сега, не беше особено в мой интерес, че отиде в Рим и... И ти два дни по-късно имаш снимка от същото място. Ма и аз го планирах по-отдавна от те. Просто ти, понеже разбра, че ходеш и да, ми трябва да се синхронизираме. Ти утре какво ще се обличаш? Бранда на Йоана. За който стане въпрос след малко. Да, тема в тема, значи едно от неща. Аз трябва да почна да правя уводи като Тото, неговия подкаст, гледава ли си? Да, той в началото прави един доста добро увод, което е представяне на госта, ама така обширно, с хубави комплименти. Да, и много добре се получава. И може би и аз трябваше да те представя с няколко думи да грабна интереса на аудиторията. Но така и няма, че ще разчитаме повече на твоите последователи. Тя аудиторията в момента търси порното, човек. Освен, че си майка на две деца, които са на колко години? На 10 и на 11. Да, едната започна... конспирация е, че съм ги родила малолетна. Но това не е така. Започна скоро свой бранд за дрехи, за който искам да си поговорим, но първо да започнем от това, че си от Русе. И имаше един от въпросите, в Русе беше ли от популярните момичета? Не. Какво дете беше? Тъп. Ти там ли си учила? Там съм учила, да. В Русе съм учила в Христо Ботев. Това какво е основно? Основно училище, да. Не, смисъл, не, аз по принцип и още съм смъртна. Не иска да го казвам, а какво ти кажа? Не съм да и казвам нещата, каквито съм. Добре, не беше ли след готините момичета? Не. Не те заребяха момчетата? Ами, не. Те... Реално погледнато на мен ме е много странно. Аз винаги съм имала самочувствие. В смисъл, аз лично се харесвам, но не е имало много мнения в подкрепа, като бях малка. И да, не аз... Ти виждал ли съм снимки? Искаш ли ти пратя? Откъде съм? Не съм. Не, аз ще пратя малка. Да сега служия някъде. А, давай, ще монтирам допълнително. Той идеята на този подкаст е... Заслужава се. Добре, айде, ще сложа. Когато съм 12 годишно момче, всичко ще се... От тия, дето по-бързо израснаха. Момичета ли беше? Защото ние имахме една гергена от нашия клас, 5-6 клас беше бая височка. Аз бях висока и приличах на момче. А имаше един друг от коментиращите, пита дали имаш сестра, се интересуваше, защото очевидно ти вече, нали, си заета. Да, и имам сестра, тя също е заета. Сестра имаш? По-голяма, по-малка? По-малка. А доколко години прекара в Русе? Ами... Защото след това отиваш да живееш някакъв момент в... Във Варна. А, добре. Ще да кажа Белгия, но не. Имам един 5 годишен момент във Варна. До 19 годишна бях в Русе. Реално докато завърша средно и после отих да уча висше във Варна.
В свободния. Свободния. Еми, свободния. Какво учи? Първата година учих финанси, после не беше за мене. Разбрачено. И да, не ми... Не, то не беше сложно, просто беше много сухо и записах интериорен дизайн. Да. Обаче някъде по време на учене се запознах с бившия ми мъж и почнах да раждам деца и да, до там. А тогава живееш във Варна? Тогава живеех във Варна, да. А кога отиваш в Белгия? В Белгия на 23 някъде бях, като заминах за Белгия. 23-24 и 10 години Belgian baby. 10 години, да. Ами добре, да, преди да отидем в този период, да се върнем на Йоана, която е във Варна, вече си е завършила средното образование. Какво правиш тогава и какви ти бяха амбициите за живота? Ми... Какво правих? Учих, работих. Първо работих като барманка. После работих в един магазин за козметика. Chanel, Dior, такъв тип козметики. И ходих по обучение. Примерно, ако Chanel организира обучение, те ни пращат. Ако La Prairie организира обучение, ходим. И в този магазин работих известно време. После работих в една винарска изба. Бях сомелиер. Това пак там ли бе? Постоянно се слагам ръката пред устата заради тия брекети и имам чувство, че още повече съветват от тая лампа. Еми да, трябваше да вкараме другата. Не бе, спокойно. Ще го правим на монтажа. Добре. И... Да, сомелиер също така. Работих, изкарах курс за сомелиери. Аз доста курсове съм изкарала, честно казано. И то в най-различни посоки. Не си била особено доволна от нещата, които... Ами не, че не съм била доволна, просто когато си супер млад и примерно си някакъв жив човек, искаш да правиш, обаче не ти е ясно точно какво. Да. И аз сменях и търсих. До колко години търси? Какво да правиш? До 32. Уха! Това и... преди да станеш ютубър. Ами реално погледнато, аз имах магазин за дрехи, имах собствена марка още на 25 години. Тогава живеех в Белгия, но аз често се връщах. Примерно 5 месеца в годината връщах се вече в Русе. Много поздрави на Басарбово, село Басарбово. На кое? Как ти да? Да. И си бях направила шивашко ателие и имаше модели, които се продаваха. Имаше две шивачки, които работиха. Обаче цялото това нещо с Русе, България, Белгия беше супер трудно с две малки деца. Децата бяха супер малки, смисъл на 2-3 години право. И те са през една година, т.е. две бебета. И беше много трудно за организиране. После преместих цялата дейност само в Белгия. Шивашките ми дойдоха в Белгия. Ама онлайн ли ги продаваш? Не бе, магазин имах. Е как? А премести магазина в Белгия? Премести го в Белгия, да. И колко време изкара там? Еми, година и нещо. О, той си е бил успешен, значи. Ами имаше... Смисъл беше, докато не срещнах Барта. Защо? Еми, защото той живее, приятеля ми. Да. Той... Там, да, запознахме се в Белгия и той живееше на почти 200 км от мен. И примерно аз пътувах всеки уикенд да отида на неговия град. После имаше някакви други пътувания, неща и реално магазинът тръгна лека, полека надолу. А то ти си продаваше там? Аз си продавах, аз си бях, да. Еми да, като те няма по 3-4 дена. Да, и то като ме няма и всичко тръгна надолу и... А защо отиде в Белгия всъщност да живееш? Аз така ли трябва да викам като те? Кажи, задай тон. Така. Добре. Чуваме ли си? Добре, чуваме се. Отиде до 23 в години в Белгия. Смисъл, да. Роди децата в България. И родих, каза... аз казах, че ще раждам деца в България, че ще раждам българи, не белгийци. Много държах. В русинското родилно беше много... голямо приключение. Той бившият имаше българин, нали? Белгиец е. Так, аз се запознахте във Варна. Да, бе, чакай, верно е. Да. Децата са наполовина белгийци също. А той какво е правил във Варна?
Ами той има работа, свързана с България. Той е инженер и идваше и в България. И там се Да. И всъщност след това затова отиваш в Белгия. Да. Бах ти колко съм умен. Как навърз? Как навързах хронологията? Навързах 2 и 2. Топ си. Ами да, благодаря ти. В Белгия, въпреки че изкарваш 10 години от това, което си ми е разказал преди това, в някакъв момент изпадаш в някаква депресия. Ами, той е доста депресантско и всичките, които живеят в Белгия, Голандия, Германия, хората знаят за какво говоря. Смисъл, че примерно времето е супер гадно и не виждаш слънце много месеци в годината. И това на нас, като държава с хубави слънчеви летни дни, много ни натоварва. И с натрупване стана, то не беше едно и две неща. Примерно връзката с бившия мъж не вървеше. То се натрупаха нещата и накрая трябваше да се вземат кардинални решения. А това в кой град беше? Кортрейк. Накрая, какво ще рече? На колко години беше тогава? На 29 се разделих с бившия ми мъж. Вие сте били колко? 10 години? 8-9? 7-8, не знам. От 23, от 29. 7 общо бяха. И тук стигаме до това. Всъщност не знам до какво стигаме. Реално, слушай, аз слушам. Вече тотално съм сигурна, че тая връзка не върви. Не се чувствам щастлива в нея, не се чувствам щастлива в тая държава. И магазина тък му отворил, проработил, ама не е някакъв... Да. В смисъл, не убивам рибата. И просто дойде един момент, в който една сутрин всъщност, която аз винаги съм си казвала, че не съм нещастна или че не съм депресирана или че смисъл, аз не съм такъв човек по презумпция. И една сутрин просто ставам и почвам да рева. И ако ме питаш що, не знам що. Просто може би някакво на събиране и си казвам, не знам какво ще се случи, не знам как ще се случи, обаче знам какво не искам да продължава се случването. Съм в тая връзка, не се чувствам щастлива, не отиват нещата на добре и реално се разделихте. Ръцете в джобовете и който откъдето е. А с децата какво става? Ами децата с мен, но аз реално се изместих на 400 метра, откъдето живее баща им. Смисъл, ние живеехме на една и съща улица, просто там се намерих апартамент под найем. И нали, в близост до училището и той ги виждаше, в смисъл, при мен бяха, при него ходеха. Отидете от среща до това. Дай се. Буквално може. Те бяха малки, на 4-5 някъде бяха. Не знам, вече честно ти кажа, аз чистя някакви спомени и някой път казвам, бяха на толкова, аз бях на толкова, пък то не си дъзън адап накрая. Ама долу-горе, долу-горе. Това ли е периода, в който всъщност си се запалила по YouTube и твърдиш даже, че YouTube, дет си вика, ти е... Аре, не спасил живота, но те е запазил... Не, нека да не бъдем драматични. YouTube не ми е спасил живота. Живота ми не е бил застрашен на първо място. Добре, може би съм го приел по-драматично, отколкото си го разказвала. Да. Няма климатик, за съжаление. Това е положението. Гледам YouTube от самото начало. В смисъл... Не от самото... Той е 2005-2006 е създаден. Иначе не от самото начало. Значи като отивах да живея в Белгия, просто супер много ме разтоварваше и гледах американски влогъри. Първо почнах с Грим, Карли Байбъл и просто супер много винаги ме е разтоварвало. Може би, защото е някаква паралелна реалност на реалността, в която си. И кога си каза... И като реално като напуснах бившия ми мъж, си казах, че повече белгиец никога. Значи белгиец повече никога. А настоящият ти приятел какъв е? Белгиец. Така е, добре. Но да, това е. Имам тежка кърмична връзка с Белгия. Тежка е. Явно да. Да. Ако... Да, кажи, ти си говори, няма проблем. Да. Аз ще ти слушам. Има по още една бира в някакъв момент, аз ще си взема. Добре, ме ще зачервим бузите, направо горя. Еми, просто е много топ. Разбирам те. Ай, в крайна сметка си дигнала адреналина. Тук ми показва някакви фатки преди да почнем. Да, аз съм на Орзван. 2 часа съм
тренирала преди да дойде. Първият ти боен урок. Да. Не, всъщност е втория. Току-що ходих на семинар за йога и бойни изкуства в Созопол. Много яко беше. Семинар? Еми то е ретрит по-скоро. А, това уикенда. Четири дена. Чакай се довърши. Да, anyway, ще забравя. Върни се на къде бяхме. Белгия. На Белгия. Аз повече никога няма да бъда с Белгия. Така, там сме. Там сме, филм. Да. И в един момент просто реших да направя YouTube канал. Честно казвам, не спомням защо, как. Но просто много ми харесваше да гледам видеа. И реших, че и аз ще направя. И направих. Ти аз знаеш, видях първото ти видео, ти трила ли си? Той е някакво, не. Дето казва някакви дрехи от тези си къв сайт. Не съм трила, то е. Ага. А това е вече, то още си в Белгия. Да, да, там съм в апартамента, където живеех сама. И... О, го пусна, ама... Няма смисъл. Няма смисъл. Не. Никакъв смисъл няма. Реално, реших да си поръчам дрехи, тогава беше. Да. Много интересен е пътя, по който аз... Чая вие коя дата е всъщност? Първи... Да. Чакай, аз съм подготвил телевизорчето. Първи впечатление от Fashion Nova. Коя дата е? 26 октомври. Честно казвам, Това е първото вишмо. Е, ти ли си правил тия работи? Да. Йоанас Beauty Vlog, baby. А, дрехи втора употреба. Между другото имаше бая въпроси за любимите ти втори употреби. Ако не ме познавате, това най-вероятно се държи на факта, че съм световно безизвестна. Това няма никакво. Това е първото. Да. Ми само ще вметна преди да продължиш, че всъщност аз след като се запознахме преди известно време, сме се виждали 2-3 пъти, съм ти казал, че според мен те първа ще трупаш все по-големи успехи, защото това, което те различава от останалите женски български влогъри, да ги наречем, е чувството ти за самоирония и сарказъм, което според мен е допада на голяма част от мъжете и това прави разлика, защото те могат да гледат много мъже. Докато иначе повечето други влогърки ги гледат предимно жени. Но все още не са те открили. Не знам статистически погледнато как стоят нещата. Най-вероятно са повече жени, но нормално. Какво казва Боряна Борисова? Боряна Борисова какво казва? За месец ми стана най-любимата жена в целия интернет ли беше последната? Свят. Свято! Извинявай. Боряна... Да, наистина. И на мене също много ми харесват нещата, които правиш. Но сега се върнем пак на това в Белгия. Какво седиш си ти, депресирана? Ми кажа, съм на косъм, а той си ми още закрепен за главата. Майко, къде? Какъв е този дълъг косъм? Аз имам мисля, дълга косава, но... Това е просто излиза напред, да. Чакай, трябва да съм брусна. Да. Така, тук вече намерила ли си втория белгиец, настоящият ти приятел, или още си сама? Значи, известно време бях сама и после се срещнахме супер, в смисъл, супер непредвидено. Ма това така, трябва отделен подкаст за това нещо, така да. Че... Как ти да я срещна? Разкажи за YouTube-чето сега. За YouTube започнах с видеята. Така. Октомври 2018. Октомври. Всъщност, фън факт е, че аз съм популярна и по-разпознаваема в момента. Аз съм световно неизвестна, никой не ме знае. По-разпознаваема така. Съм в момента заради Николета Лозанова. По неволя нейна. Защото, всъщност, аз цяла година качвах всяка седмица видеа. Просто ми хареса и супер разтоварващо и терапевтично ми действаше на мен. И да, има доста видеа, ако забележиш в началото. Ще пусна... Искаш да кажеш, че постоянно Николета Лозанова те създаде. Николета Лозанова ме създаде без да знае. Ето това видео. Върни е там с прашките, където е. Е, това не е спонсорирано ли? Те всичките са не спонсорирани. Не е спонсорирано мнение. Не е това. Не е ли това? Не, но друго е. А как надолу, по-към надолу. А, то било старите. Самото начало. Ей, там от вас прашките. Да. Това е хита. Оле, 360, верно е. Да. И всъщност, какво се случва? Аз качвам цял... Чакай само да го покажа набързо.
Николета Лозанова, Миглена Каканашева, Златка Райк. Да, това съм го гледал и аз. Добре дошли отново в моят YouTube канал. За тези, които не ме познават, аз съм Йоана и поствам видеа на тема мода, грим, пътувания. Така че ако тези теми са ви интересни, моля, абонирайте се за канала ми. Не. Така, това е вече юли 2019. Минали са... Минала година. Половин година. Половин година ли е минала? Да, октомври, почваш на 26. Ама не. Да, смисъл... Да, също, добре, да. Разкажи какво става всъщност. Това видео има 368 хиляди гледания в момента. Ама не, то е интересно как ги има. Добре, де, значи, да. Значи аз живеех в Белгия още и се връщах в България. Вече този апартамент беше първият апартамент, който наехме с Барт. Mm-hmm. Като идеята беше да се местим в България. Вече с идеята да се местим в България. Тук, да, това е апартамента в България. Да, той е първият, който бяхме взели под найем. И... На мен ми хрумва идея. Сега не знам, сигурно има милиони такива видеа. Аз получавам факсове и не гледам дали някой го е правил. Просто ми хрумна идеята да поръчам от тези мейкс, да, всякакви, да. Нали. Так му Николета беше пуснала белото и си викам, това ще стане много яко видео. Нали, да си пусна, да покажа дрехите, си кажа мнението и да ги пробвам и така нататък. Поръчах ги и ги забравих в България. И 4 месеца те стояха в апартамента в България, защото аз не се прибрах. Както и да е. И се връщам в България. Само с кръста съм краката. Какво става, вече? Кръста съм с краката. Всичко наред ли? Да. Добре. Okay. И снимам видеото. Тук е кръща. Да. То гледа режисьора. Така. Снимам видеото, пускам го и имаше една среща, която беше тук за клуба, знаеш, в спортния клуб. В смисъл, влязох в среща с партньора ни в спортния клуб, защото щяхме да правим спортен клуб. Това е дълго и широко. Да. И качвам видеото, нали, шервам го в Инстаграма. Аз имах тогава, 3 дена преди това, бях качула, или там седмица преди това, бях качула стори. Благодаря ви за 1000 последователя. След, нали, всички видеа, 1000 последователя, бях супер горда. Прямо в Инстаграм да съм имала 300 човека, да я знам. И споделям си, може и повече, изподелям си... 18 видеа си имала преди това, сега ги преброих набързо, да, и... Така ли? Да, това ти е 19-тото. Чувстваха за като 36. Не знам аз, да, не знам, как ти да е. Споделяш си видеото. Споделям си видеото, споделям си го в Инстаграм. И по едно време, защото съм в среща... Говорим там някакви неща по работа и телефона ми почва някаква активност. Да. Смисъл пил, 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 пил. И аз го изключвам, защото беше дразнещо за хората. И примерно срещата беше около 3 часа и след 3 часа аз включвам телефона. Човек беше гръмнал. И оттам нататък, защото какво се случва? Николета Лозанова споделя моето видео в нейното стори. Сега, това съответно супер много буства видеото, да. Но след като нейното стори свърши, тогава пък алгоритма на YouTube го хвана това видео и го показа на супер много хора. И тогава в рамките на следващата седмица, аз всеки ден имах по 1000 нови последователя. Всеки ден 1000. Както и ти имаш, да, бум, да, с твоето видео. Да, това ще я ти разкажа също. Абсолютно, да. И как се почувства в този момент? Излизаш от срещата и знаеш... Ами стана ми супер странно, защото изведнъж от примерно да качваш видеа за близки роднини, изведнъж почваш да имаш някакви последователи, които имат и очаквания, и претенции, и критики, и ти не знаеш за какво. Ама преди това, предните ти видеа, колко гледания са имали, защото примерно е сега, като върнеш назад, имаш по 50, 80, 50 хиляди, 50 хиляди, 40. Тогава не са имали. Тогава са имали 1000. Не си спомням даже. Даже и 1000 може да са нямали. Ами... И така, и оттам стартира всичко. И за колко време направи 20 хиляди в Инстаграм, след като Николета ти сподели? Той, в Инстаграм не направих много, той Инстаграм беше супер зле. Ага. В YouTube направих? Да, в YouTube направих за една седмица 10 хиляди. И там спря вълната. И после мога да кажа, че си беше доста органик до 60. Еми да, при мен беше при малко тебе по-вайрал. Беше по-експоненшал грот. Да, при мен беше по-експоненшал грот. Съвсем различен смисъл.
твоите видеа могат да се гледат от всякакви от хора, от жени, така, мъже. Твоите само от жени, не от всякакви хора. Е, тогава не, това видео специално съм за женски директори. Не, това съм го гледал аз. И добре, в този момент каза ли си, баси, якото е, то има смисъл в това. И какъв е смисъл? Аз още правя неспонсорирани, да, немонетизирани. Това е друга тема, която между другото аз ти казвам, че според мен е супер много бъркаш. Ти ще обясниш защо го правиш в някакъв момент. Но да, как го прие? Колко време? Почувства ли се вече така известна? Ами не, аз сега не се чувствам известна. Мен ме е супер кринч. Спират ли те? Не? Спират те вече някакви хора от време на време? И смисъл, аз се радвам. Първо, аз виждам, че те мен ме познават. И почвам се чува, аз трябва ли нещо да направя. Изисква ли се нещо от мен? Обикновено, нали, ако видя, че някой ме е познал, го поздравявам. Обаче ми е спек. Не знам какво трябва да направя. А на Николета Узанова писа ли? Ами, не е смисъл, може би да съм пратила някакво сърце или нещо. Аз не знам дали съм я изследвала, сигурно не съм. Ама, а може да съм я последвала специално за видеото. От тогава не сте си говорили. Е, ни тогава не сме. Да, в смисъл. Може би сме си разменяли 2-3 изречения и те са били. Прати някой тенска, мога да сподели пак стори нещо. Да, господи, гаранция. И така, и след това organic growth до. И след това забележи яко креативност и работа и видеа. Аз много старая, смисъл, много старая да са ми интересни видеята, но както знаем, обработването е. Ама ти си, това ти е част от стила. Стила, моя стил е. Ти не вкарваш музика, не. Правиш ги по-такива. Снимаш само и единствено с телефона. Да. И обработваш. Да, обработваш само с телефона, което малко ми е странно, честно казано. Най-малко значи, имаш лаптоп. Само нали, Леля ви може да изкара от 3 дена 4 влога и да ги качва ден за ден. И всичко от телефона, човек. И да има по 150 хиляди гледания. И въпреки това вече може да кажем, че си един от успешните ютубъри според мен, защото имаш 63 000 последователи, последните ти видеа се гледат по 100 000 сигурно средно гледани, имат ето 70, 80, 124, 120, 90, 115 и така нататък. Имаше един въпрос от някакво момиче, пак в Инстаграм беше питало. Ако трябва да дадеш съвет на момиче тинейджър за професионален успех, какво би им казала? На момичетата тинейджър. Според мен. Смисъл, какво имаш предвид? Ами да им дадеш някакъв. Нямам представа. Разбирай го както искаш. Това беше въпрос да, на според мен. Те гледат, но вече само те гледат много момичета. Половината от съобщенията, защото пак ще кажа тия въпроси, половината от. Аре, не половината, но примерно 25% са нямам въпроса, ама и кажи, че е много яка мацка. Така че много хора ти се кефят в момента. Хубаво е това в момента. На тинейджер. Момента е всичко е временно. Какво ще кажеш на тинейджерки? Такъв се вече им дадеш. Искат според мен. Вече има хора, които искат да приличат на тебе. Няма как. Аз съм примера, че не трябва да я копирате неща. Не, аз смисъл, аз със сигурност не мога да съм модел за подражание, но аз разбирам защо те, примерно има неща, на които на хората им харесва, защото аз съм много саможив човек и много дейна, смисъл, аз съм дейна и работя и постоянно показвам неща, гледам се, усъвършенствам. Дръжчета на себе си и никога не мислите, че някой ви е длъжен. Момента, в който осъзнаеш, че цялата сила е в тебе, стават чудеса. Не, наистина. Така смисъл, е, така да, е. Съм съгласен. Защото много хора си мислят, има много хора, които са полуживи хора, има много хора, които смятат, че са някаква вечна жертва на ситуацията или на обстоятелствата. И това е много лимитиран начин на мислене. Ако искаш нещо да постигнеш, реално ти трябва да разбереш, че всичко зависи от тебе. Ако има проблем в екипа ти, това зависи от тебе. Ако имаш проблеми с доставчиците, с които работиш, това е нещо, което ти можеш да оправиш, а не примерно да прехвърляш вината. И е много важен момент, в който разбереш, че ти си центъра на това, което ще се случи или няма да се случи. Така че вярвате и в себе си. Не е само това да са затворени с като коне с капаци, ами според мен много хора се съмняват
в, примерно, търсейки си работа, кандидатстват на едно-две места и казват ми, не ме взеха, ето, има по-добри от мене, не съм достатъчно добър, по някакъв начин това им влияе зле на самочувствието и, си, и не правят нищо. А ако търсиш активно дори работа, аз съм на мнение, че ако, ако искаш да станеш каквото и да е, някаква професия, примерно дизайнер, графичен дизайнер, все пак, нали, имаш някакъв опит, почнал си да правиш, да полагаш някакви усилия към това нещо. Ако се обадиш на 20 места, ще си намериш работа. Просто съм убеден в това. В началото най-вероятно като стажант, нали, но тръгнеш ли да полагаш някакви усилия, нещата се случват. Абсолютно. И друго, така, друго, което според мен е супер ключово, е, че повечето хора си мислят, че имат проблем с мотивацията и че те нямат мотивация да направят едно или друго. Всъщност аз съм забелязала, защото аз работя, знаеш, с доста млади хора, забелязала съм, че проблема не е в мотивацията. Мотивацията е доста надценена. Повечето хора имат проблем с постоянството и упоритостта. Да. И да създадат смисъл да продължи, дисциплината да продължиш и когато мотивацията е няма. И това е супер ключов момент, защото няма нито един човек, който е 100% от времето мотивиран. Просто трябва да се изгради някаква дисциплина и да продължиш дори когато не си. И да си постоянен. Хората не са постоянни. Не са, те и трудно се фокусират. Той и аз да. В това число влизам, ма както и да. Добре, кажи, що не си мотивирала канала. Между какво друго, не съм мотивирала? Не си си мотивирала ли, казах? Монетизирала канала. Вече имаш не знам колко видеа и гледания. На какво се дължи това твое решение? Какво мислиш, че ти дава? Има ли позитиви от това? Значи, да, според мен има. Просто... Какви са те? Ами позитивите са, че аз започнах YouTube като хоби. Аз никога не съм искала да развия YouTube като нещо, което да правя пари. Никога не съм снимала нито едно рекламно видео. Никога не съм имала реклама в моя видео. Това и е друго. Да, и в един момент просто реших да спра и монетизацията, защото моята връзка с YouTube е въпрос на желание и креативност. Мен не ме интересува мен не ме интересуват никакви числа. В смисъл, за мен няма никакво реално значение. Естествено, че ме интересува, искам да ми растат каналите, защото съм отвратително амбициозна, но няма... Между мен и YouTube няма никаква токсичност. А смяташ ли, че едното изключва другото смисъл, ако си пуснеш човек, монетизацията на канала? Сега. Така го чувствам, Не искам да вкарвам пари. Може би пък просто гледаш, че ако си си спрямал монетизацията, когато пуснеш някакъв продукт, така пък хората ще имат по-голямо желание да те подкрепят. Това ти е мотивацията. Еми да, аз не мисля, че е свързано това с монетизацията точно. Може би това, че нищо не рекламирам, това създава повече доверие между мен и хората, които ме гледат, защото ако кажа, че нещо мисля, че е хубаво, те знаят, че аз наистина мисля, че е хубаво. И за мен е тая връзка също с хората. Мислята ми е, че може пак да... Това си твое решение, разбира се, да не рекламираш нищо, но не мисля, че някой от последователите ти ще се дразни, ако преди да пусне твое видео тръгва някаква реклама. А в същото време, в дългосрочен план, така ще може да изкарваш някакви пари, които да ти позволят дори да правиш повече видеа, да бъдеш по-свободна, творчески, за нови проекти и така нататък. Кейси Найстат, знаеш кой е? Не. Той е един от най-известните ютубъри и си пусна монетизацията на неговия канал, след като направи 100 милиона гледания на канала. А в момента той се счита, че общо взето е един от хората, които не се счита. Той наложи дейли влогинга като тренд 2015-2016 година. Скоро му гледах един подкаст и каза, това е едно от най-тъпите неща, които съм правил, да не си пуснал. Да, че не си е пуснал монетизацията. Може и да е тъп, откъде да знам. Смисъл, не се задълбочавам да го... Не ставам сутра с този въпрос. Да, бе, да, окей. Просто искам... Но, тъй като според мен ти си единствения български ютубър, който е взел такова решение. Но, да, явно печелищ добре от други неща. Явно. Да.
Имаше такива въпроси също. Как се издържаш и от какво печелиш? Тук сега трябва да навлеземе в темата за работата ти, което ще навлеземе, ама дай първо още някакви неща за YouTube да кажем. Ти гледаш ли YouTube? Гледам нон-стоп. Чак нон-стоп, в смисъл нон-стоп гледам, когато имам възможност. Не българи, само чужденци. Само по-готините видеа на Любомир Жечев. Да, по-готините. 15%. Той бях гледал едно преди. Добре, кажи, какво гледаш? Ами най-различни на етапи, смисъл, на етап, буквално на етапи. Примерно имаше етап с Гримс, мода. Educational или просто някакви влогъри? Всякакви. Всичко, което научавам. Днес какво гледа? Ами днес нищо не съм гледала. Вчера? Тати. Тати, тая кучка ли гледаш, бе? Да. И какво ли гледаш на тая, братче? Ми откъде знам? Гледах, тя се завърна и аз. Тя не е ли кенсълнаха тази? Да, ма тя се върна при една седмица. Та е една от там от грим глупостите. Да. Грим общество. Той следиш бюти грим блогър. Ими не следиш от някакъв, не знам, има някакъв чил вайб. Добре, не знам. Всъщност аз съм гледал, пускал съм там някакви нейни видеа, като стана драмата с Джеймс Чарлз. Нали бяха скандалите, но не знам. А какво друго гледаш? И гледам, как скажеш, това, дето си опратих. Дианджело... А, той е готин, да. Да. Той, гледам той Ема е... Чемберлейн. Само чакай за зрителите, мога да им е интересно. Дианджело Уолас, май се казваше. Ма чакай, не съм сигурен. Дианджело е готин. Уолас, да, той... Ей, това е канала. Той прави такива коментарни видеа, тип изобличаващи, с много факти, много подробни, само че за различни YouTube controversial теми в световния YouTube. Има само 42 видеа, но 2,27 милиона сабскрайбера. Нали, има защо, ако му отворите канала, има защо, видеа по един час, по... ето, примерно, последното му видео е преди 4 месеца, преди това следващо, второто му предпоследното е преди 7. Наистина супер добре си подбира темите и аз гледам негови неща. Гледал съм поне 5-6 работи. Зависи в какво настроение съм, дали искам правилно нещо малко доза, не знам. Гледам една, как се кажа, аз не помня имена. Енджи Белемор. Касабие. Тя има ли канал? Не знам. Предполагам, че обаче не я гледам като... Енджи какво? Белемар. Да, е така. Да, че, тия не ги знам, между другото. Аз ме ми интересно. Ема тя е по-такива женски неща. Саша, теб те е страх да кажеш да не се види от кой копираш. Не. От чужбина, ли? Не. Ай, добре. Стефане, ме. От кой копирам? Шегувам се, бе. Искаш да кажеш от кой всъщност копираш ти? Аз съм копирал някакви неща, много ясно, естествено. Не имам пречи, като... ти копираш мен, а пък аз към го копирам. Да. Ама тук да ти кажа, нейните тъмнелчета малко мязат на твоите. Ето, на тука... моите нямат. Тя има усилие в нейния тъмнел. Моя е просто принтскрин от някакъв момент. А ти даже не слагаш и такова ли, бе, слагам... човек? В смисъл, аз не правя снимка за тъмнел. Избираш си някакъв скриншот от... Да. А надпис? Оле, ти верно, че... Е, там има и тук си сложила, да. Те са стари. Между другото, India последните walk. Няколко месеца са ми по-различни. То, нали знаеш, като снимаш видеа, ти се променяш и най-малкото, че малко ли много се... Примерно аз сега се чувствам много по себе си в видеата. В смисъл, че вече съм се отпуснала съм себе си. А преди ми, може би, не съм била щупила гипса още. Сега съм си... Са, какво ще... Какви са ти бъдещите творчески планове за YouTube? Това е много яко да си влогър, защото ти дава свобода да правиш каквото си искаш. Сега, примерно, аз като направя нещо различно и почва да ме хейтят. Само че да го духате. Ами не, може защото би, защото... Защото аз не искам да правя само такива видеа, тип този Дианджело Уолас. Много ами сами... така тръгна човек, хората така те възприеха, защото тези видеа много добре ти се получават. Да, така е. Мене ми доставя удоволствие да ги правя, но както и да е, сега говорим за теб така иначе. Сега какво ще ви качваш скоро? Не знам. Всъщност, напоследък, реално аз имах и втори бум в YouTube, вече органик, той беше с ресторантите, да. Където ходих в ресторантите на известни български, не само шефове и от позицията на клиент...
Това е много важно. От позицията на клиент просто си казах мнението. Примерно всички съди от Мастършеф, ходих в при Солт Бей, в Дубай, в ресторанта му и той беше там. Ма това не бяха ли, това не беше ли втората серия от такива? Ето, те си вървят, да. Но... Не, защото първите бяха тук в България. Първите бяха в България и ходих при Манчев, при Токев, при всичките. Аз от Иван и Андрей съм чувал, тъй като те са 56 000 години в телевизията и правяха предаването Папараци и те там като едно време, като работех в Сблъсък, са коментирали някакви неща, че в България се гледа много повече Златка Райкова, да речем, отколкото Брат Пит или Анджелина Джоли. Тук, т.е. ако има някаква тема, която е супер скандална в чужбина, и имаш някаква пълна тъпотия, но участват българи, примерно снимали са, ай сега да не казвам, кой, някой, как си бърше супола на стената на Народния театър, ще направи много повече гледания. Само защото е българин. Просто българите се интересуват от българските си звезди, не им дреме за, да, за световни. Според мен просто не гледат. Не всеки, примерно, не всеки в България говори английски, примерно. Много хора не говорят английски и съответно това малко ли много ти лимитира интереса. Ти няма да следиш. Мислиш ли обаче, че вкарвайки някой известен в видеото ти, това от друга страна може да ти донесе повече гледаемост? Еми не съм го мислила тогава, но когато тръгнах по тези ресторанти, видеята гръмнаха. Да. В смисъл, те бяха много гледани. Според и много харесвани. Да, това е причината. Другото обаче, което е даже още по-гледано... Ти разбира се, естествено. мене редовно ме обвиняват, че... не редовно, но съм в коментарите, нали, че о, ти само завиждаш на тоя и ония, трупаш популярност на чужд гръб и така нататък. Вярно е, да, много завижда. Усещам завистта. Да, та, но по принцип е така. Аз долу-горе смятам, че знам вече как да направя видео, което може много да се гледа и повярвайте ми, ако целта ми беше да правя видеа, които много да се гледат, мога да направя 10 поредни видеа, които да имат над 200 000 гледания. Мога се фана на бас. Но... Да, но идва момента, в който ти не го правиш само за гледания, ами да, и си гледаш психичното здраве в крайна сметка. Да. Просто защото искам да правя неща, които... Твоите видеа са много затормозяващи психически. Аз напълно разбирам, що искаш да вкараш друг контент, защото просто... В смисъл, няма как да циклиш само в тия неща, защото то става неприятно всеки път. Има драми. Да. Драмата, да, е една от то, ако има драма, все пак трябва да има и за какво да има драма, но... Е, ти търсиш такива теми сега. В смисъл, да. Ти се вреш между шамарите. Не се врат, от сами ме намират. А как виждаш твоето позициониране в YouTube и въобще в бъдеще? Ми не знам. Друго, примерно... Тъй като аз много пъти съм казвал, че според мен YouTube има, особено и за България, и защо смятам, че ти ще бъдеш един от най-успешните инфлуенсъри, така да ги наречем, по-скоро креатъри, вече така е модерно да се казва. Контент креатъри, да. Защото гледам какво става на Запад, много от най-успешните хора започват да създават и да правят някакви бизнеси около това, че имат някакво влияние в интернет. И ако направиш нещо смислено и стойностно, е много по-вероятно да постигнеш успех. Mm-hmm. И съответно, това и на тебе безспорно ти носи плюсове, защото ти за направи според мен нещо супер впечатляващо, пусна си бранда за дрехи и за колко минути си продаде нещата? 45 минути, което е ева. Чакай само, как се казваше сайта? Yoko Store ли? Yoko.store. А в момента има ли някакви наличности? Ми сигурно не. Ще има някакви малко наличности. Да покажем тук какво става. Ти ми прати една турбичка да направя анбоксинг и аз така още не съм го направил. Надявам се да ми прощаваш. Прощавам. Той ти тук направиш, няма ги някакви. Смисъл, на мен...
Това с дрехите винаги ми е било. Аз, както казах, имах и отпреди това магазин. Сега просто беше подходящия момент и имах възможност да го направя, защото реално от работата си вече няколко години всички пари, които спестявам, заминаха за това. И... Чакай да видим какво продаваш. Еми добре, ето всичко е налично, значи. Еми вчера зареждахме, ама не е всичко със сигурност, салата в сток, виждам. Някой пита за герданчетата дали имало. Има, еми виж, има. Да влезе в сайта. Разкажи как започна всичко, колко време ти отне. Всъщност как започнах, аз първо казах, направих януари месец видео и казах, тази година ще създам бранда, марката Йоко за дрехи. Тази тениска е от там. Герданчето също. И това. Ще я кажа и това, но това не е. Те си облека ли? Облечи си я. Добре. Ти разкажи за как започна. Всъщност, да, и направих видео, казах, че стартирам. Нямаше абсолютно нищо, нито помислено, нито готово. И следващите 6 месеца просто труд, търчение напред-назад и тя са омачка, тя си от 2 седмици в тая. Аз си без това омачка не ги нося. Така ли? Ама дали ще ти стане? Е, не е омачка. Не е ли това по твоите критерии? Не, бай, лелеци. Окей, брат. Добре. И кетчетата така, да. Реално концепцията ми с марката, освен нали, да е... Люо, няма флашвай така бе, човек. И какво да правя? Еми, все пак... Ще ти стане ли, не знам? Ще ми стане, как няма ми стане? Да се пина. Екстра ми е. Е, да бе, стана ти, верно. Ама, ти си направи всичко от до сама. Защото е, сега не съм ги ушила. Е, да, смисъл, че си намери... Смисъл, че реално погледнато... Яка, всичко е яко, пройка сте гащи. И тук е някакво такова подгънато. Mm-hmm. Виж късите панталони, моля те, държа. И тях ли да обуя? Да. А не събва, не, стой се с дънките, не. Чакай да ги видя. Добре, ще ги покажа. И те са яки. Яки са, да е, да. Яки са много, и като ги изпреш, това леко се завива. И виж колко е як принта, не някакъв... някаква ваденка. Да. Принципно, аз не обичам големи луга, ама специално заради твоето ще го нося с гордост. Ами да. Защото после ще искаш да ти промотирам мърча, нали? Защото, да. И аз, между другото, сега скоро ще... Мисля, че намерих един производител български. Но както и да е, после няма да разправим сега с теб. Разкажи, защото наистина според мен е интересно. Ти каза, че правиш по-подробно видео за целия процес, защото като пусна видеото, в което обяви, че стартираш нещо, имаше доста коментари. Много скъпо не, и така. Не, това като качих вече колекцията, реално, защото аз от първоначалната идея, без нищо да съществува, моята цел беше дрехите са на по-достъпни цени. Смисъл, аз не съм искала да надувам някакви цени, да правя някакви тъпи истории. Просто моя фокус беше дрехите са качествени. Не исках нито да са някакви супер крещящи, нито да са някакви супер екстравагантни. Просто исках да започна с супер качествени дрехи. И казах, че искам да са на достъпни цени. Реално започна целият процес. Аз доста видеа снимах. Доста. 3-4 видеа снимах, в които показвах част от процеса на създаването на марката, защото то си беше 6-месечен процес. Което е доста кратко, според мен, между другото. Аз работя по-добре под напрежение. Да, реално погледнато. Като се има преди, че имам работа, две деца, YouTube, Instagram, TikTok, нали? Идва отгоре, но когато човек е фокусиран, аз бях фокусирана. Обаче искаше да са на достъпни цени, обаче... Ама не, то това не е фокус, цените са си окей. Въпросът е, че хората са свикнали като вият тениска. Да, и 20 особено, лева, да. А реално... Обясни защо няма как да стане. Не, то няма как да стане, да, защото е много интересна тема и аз снимам видео по тая тема със създаването на продукт,
защото хората сравняват с мега брандове, които шият милиони бройки с експлоатация на деца и всякакви други неща. Реално погледнато, малкия и среден бизнес в България му е много трудно да се сравнява. Първо, че държавата по никакъв начин ти помага. Второ, че самото производство е скъпо. Примерно една тениска, а аз примерно тази тениска е от органичен памук, който е много скъп и рядко се избира, защото е просто излиза по-скъп накрая. Реално, като видиш принта, не стои като ваденка, не е някакъв тъп мърч. Ами е качествено. Швашките фирми, с които шия, са едни от най-добрите, да не ти кажа какви световни марки шият. Нали? И реално всяко нещо струва пари. Ти не можеш да имаш плат за 10 лева, печат за 10 лева. Накрая, реално като се формира една цена, 20% от тази цена е ДДС. Аз съм регистрирана по ДДС. И реално тези пари отиват за държавата. Ти слагаш всичко, нали? Слагаш етикети, размерни марки, тук етикет. Кройката, ние реално създаваме кройка от нула, аз нямам... С вас също се плаща. Да, кройката. Да, понеже аз също тук от един месец се интересувам от тия неща и за да направиш достъпна и евтина цена, ти трябва икономия в мащаба, нали? Ти едно е да произвеждаш, както и ти каза, милиони бройки в Китай, където труда е 100 пъти по-евтин. Друго е да поръчаш два топа плат и да ти го шие някой, който ще работи само за тебе 1-2 месеца. И накрая, като видиш каква е себестойността на един продукт. Смисъл, то просто няма как. Аз съм сложила минимални наценки. Ти това имаш ли свитчер, имаш за другото? Имаш. Май. Имам ли тук? Да, бе, всичко имаш. Нямам, бе. Той е латно. Ама това е по-различно. Защото аз сега... То това, да. Намерих една фирма, която също произвежда. А, ти имаш пред хузита. Да. Да. И ми дадоха цена, само че смисъл, най-вероятно ще използвам с тях, ще се опитам нещо да се пазари, ама цената единичната е... Много е скъпо. Да. Много е скъпо, просто хората не разбират. И другото, което е, че когато, примерно, си купваш нещо произведено в България, реално ти подпомагаш българската икономика. Когато си купиш от някой мега бранд, така, преди да си изправил тениската, парите вече ги няма в България и реално колкото повече хората... Абе, тъпо е, знаеш това е тъпо, защото ти се стараеш да направиш нещо. Има други инфлуенсъри, които правят, внасят от AliExpress някакви продукти и си слагат штампи с логото на марката и ги продават пъти по-завишени цени. Дрехи ли правят? Да, дрехи. Знам, за такива както е. В смисъл, няма нищо лошо. Не, то няма нищо лошо. Аз също има някои от нещата, които ги произвеждам. Не дрехите, но от бижутата, примерно, убиците, които са с логото, също аз произвеждам в 3 или 4 различни държави. И то, в смисъл, това са, нали, допълнение. Дрехите, бранда, дрехите са изцяло българско производство. Но, реално погледнато, е много скъпо. Просто е скъпо. Еми да. Затова си купувайте дрехите на инфлуенсърите. Ако искате, ако ги харесвате, искате да ги подкрепите. Не, ама той е също човек. Това е също с доматите. Разбираш ли? Българският производител не може да се продаде рекоцата, защото има турски по-евтини домати. Ама и другото, което е важно да се отбележи, че всъщност ти не си направила, купуваш си тениска Fruit of the Loom за 3 лева. Да, е брандирам. И слагаш една штампа за реално, още 2 и я продаваш по 30. Реално погледнато, първо, че моята цялата концепция за марката за дрехите е да е марката в България с най-голяма, най-мащабна номерация, реално, дори, което е за още по-скъпо, защото да направиш кройка. Ние имаме дрехи, които са от XS до 5 пъти XL. На панталоните, примерно дамските, имаме 3 дължини петит, вече от новите неща, петит, регулар и тол, което ще рече, че един същи панталон, освен че го има в S размер, го има S за по-нисъчък човек, в S за средна височина и в S за високи хора, което никой не го прави. В смисъл, и всичко това е доста амбициозно като начинание и аз ще продължавам да поддържам качество и ще продължавам да разширявам размерите и моделите, за да има дрехи за всякакви хора. Аз ще си поръчам нещо, освен тия, които са ми на Аванта.
Без да разбереш. Една тениска ще излезе сега. Мъжка. Нова? Mm-hmm. Добре, ще си я купя нея. Добре. Тъй като тия са ми безплатни. Да. Ами да, аз така иначе предвиждам успех на твоята марка. Надявам се аз... да се развият добре нещата. Я правя с много любов, така че съм сигурен, че не оставя незабелязано. Чай само да вие колко време снимаме, защото гледам, че е 10:30. Тъй като апарата не е включен в контакта, ще спре в някакъв момент батерията. Ама... Ако, нещо всъщност, друго да обсъдим? Ами да обсъдим твоята работа, защото има и за това имаше въпроси. Давай. В крайна сметка, кажи с какво се занимаваш основно. Ще ти направя перфектен преход с един въпрос от Инстаграм. Какво мислиш за Herbalife като компания? Тире, компрометирана и съдена многократно. Мисля, че... Чакай само да видя колко време сме снимали. Да, малко е странно, като ми ходиш пред мен си говоря. Един час, добре. Значи аз не работя за Herbalife и реално аз съм с марка, работя с Herbalife, в смисъл аз работя с техните продукти, но моята работа включва много повече неща. Аз съм създала предизвикателство, има приложение, има всякакви неща всъщност. И какво мисля за Herbalife? Значи то е много важно според мен как си се запознал с тая марка, защото което аз... Което е мултилевел маркетинг. Да, което е мрежов маркетинг. Да. Като аз в Белгия станах клиент на Herbalife. Гледам още въпроси. Добре. Когато живеех в Белгия, станах клиент на Herbalife и може би година и половина съм била клиент. Аз се чувствах много добре с продуктите и реално ми хареса цялата концепция, която беше здравословно хранене, спорт, фит-клуб. В смисъл, аз въобще не съм знаела за цялата драма, разбираш ли? Да. Въобще не съм знаела. Всъщност цялата драма малко ме блъсна, като дойдох в България, защото аз така силна вилна, здравословно хранене, спорт, ще правим тренировки, ще яко, ще ходим по градинките, ще качваме рилските езера, някакви такива и почна един зверски хейт. Herbalife са такива и такива. Към чакай малко, какво стана? И реално да, има история компанията, тя е от 40 години, смисъл, те са съдени, печелили са делата, нали, нещо ако не е законно, не е легално или не е, нали, смисъл, де да знам, има си орган на реда за тая работа, аз съм на 100% убедена, че продуктите са хубави и също така, между другото съм на 100% убедена, че има хора, които не ги дават по предназначение, откъдето идва много голямо разочарование. Примерно някой пи готова шейк и ще отслабнеш с 30 кг за 2 месеца. Ами това е супер абсурд. Смисъл, това не е това, което аз правя. Или примерно другото е, дай сега тук ще правим бизнеса, извикай цялата си рода. В смисъл, тия ги чух последствия, разбираш ли тия неща, но това не е Herbalife, това е... Това е подхода на някакъв дистрибутор. По принцип, мултилевел маркетинг компаниите винаги са се свързвали с това и най-вероятно винаги ще продължат да се свързват. Ами, сега това, което за тебе със сигурност мога да ти направя комплимент е, че си намерила доста креативен подход да си развиваш дейността. Ами аз се развивам дейността, каквато вярвам... В смисъл за адекватна. Моята дейност не е Herbalife. Моята дейност е свързана с здравословно хранене и спорт. Аз това правя. Аз създавам рецепти. Примерно ние записваме най-различни тренировки. Има фитнес инструктори, които са част от екипа. Реално аз на никой не съм казала, доведи си родата, ще правим бизнес. Аз даже не искам такива хора. Аз не искам всеки да идва и да почва, защото няма смисъл. Защото ако наистина искаш да успееш такъв бизнес, ти трябва да си предприемач. Ти не можеш да успееш, ако майндсета ти е на чакам си заплатката. Защото трябва да го направиш сам. И как ще го направиш сам? Ами, сега... Аз не искам много да... Аз по принцип съм леко скептичен към мултилевел маркетинг компаниите. Аз пък не съм. За мен този план. Маркетинг план на Herbalife е гениален маркетинг план. Добре, не искам да споря с тебе. Но всъщност според мен ти имаш успех не толкова заради продуктите, а заради тебе самата, защото ти си развива. Те са свързани нещата. Свързано, в смисъл, той е само един продукт, нищо няма да направи. Да. Но комбинацията е, от хубав продукт, от тренировки, от това да имаш рол модел по някакъв начин. Да, защото
ти всъщност тренираш и хората идват при тебе, правят различни предизвикателства, които тия предизвикателства се правят с тия продукти. И по те продуктите са просто... Добавка към това. То е просто заместителна закуска. В смисъл, че това е много малка част. Ти оттам нататък трябва да... Мисълта ми е, че си имаш някаква връзка с тия хора и те ти се кефят на тебе и това до голяма степен ти помага, което... Поздравление за мерси. Което. Ами да, в смисъл, честно казано, откровено казано, не знаех в какво се забърквам, като дойдох в България, че е толкова много хейт по въпроса. А между другото, в Белгия, не знам, там, примерно, продуктите стават, примерно, този шейк, той беше номер едно продукт за годината в цялата държава. Имат някакви такива... И, не знам, аз мога да ти обясня защо е така, но това е дълга тема, която сега няма смисъл да я обсъждаме. Добре. Но има въпроси... Но няко... който не иска да пие Herbalife, да не ги пие... Който иска да ги пие... Знаеш, че всъщност направих сега, като ходих специално за тебе, направих една снимка на летището, видях в Рим към България някакъв човек, който имаше две кутии Herbalife в раницата. И мислях да ти я пратя, ама забравих. Чакай да ви я. Снимах го, беше пред мен на чекинга. Викам, окей, мен. Добре, не знам къде. Както и да е. Сега не знам дали искаш да говориш за това, но имаше някакви доста въпроси за Барт, за историята с него, как сте се запознали и така нататък. В Herbalife. Сега разбираш защо съм фен. Да. Той също работи. Мога да го покажа всъщност за по-любопитните, които не са го виждали от твоя Инстаграм. Вие имате доста снимки заедно. Mm-hmm. Ето тук. Тук се целувате от преди 3 дни. Чакай да видим по-надолу. А, вие сте се запознали от 2-3 години и продължавате да... колко години сте? 3 години? 6 години. 6 години. Верно ли е? Да. 6 години. Да, всъщност, чакай да видя, за него и за теб като цяло, и това пак го имаше като въпрос за теб, въпрос защо... Защо всички имат грешни мисли към теб и си мислят, че си на 20? И това пак... И това пак за неговите за години. Само чакай да видя някаква снимка. И отвори неговия акаунт. Ами ти тагваш ли го? Да. Ама цъкни върху... Виж се какъв си върлива. Е, какво отгоре е? Отгоре върху снимката цъкни. Добре, тук се вижда долу-горе. Че... ето. Не. Добре, ето. Всъщност това е... Той ме следва ли? Чакай, аз ще го последвам. Дръж, ама той има... дръж приятелите си близо. Чакай, тък му ще я да кажа, че има private профил, ама не. Не е private. Всъщност... Добре, ето тук да речем, макар че пак не се вижда. Надолу има, той има много снимки. Драмата, тя идва от пак от TikTok. Ти в TikTok беше. Да, да, драмата е в TikTok, защото аз съм на близо 36, на 35 съм, а Барт е на 49. На 49 става след 2 месеца. Ето тук той зоба яко. Това е първата реакция винаги. А ни вкъщи ден веган. В смисъл... много добра вегани, форма. Не сме вегани, нито аз, нито Барт. Просто вкъщи ядем растителна. Дай надолу има тази кучето. Ама той тренира. Ето, стай да не тренира. Не иска нашка в коментар или вчера имах в TikTok пак, но тия коментар там някакъв път, като имам време, някакъв път като седна и първо като почна и аз правя реакции в Инстаграм на коментарите и не иска или вчера имаше един... Значи влизам на тая в Инстаграма да я свалям и гледам приятеля и с почки Бентли. Значи приятеля ми не е с Бентли, обаче... Той ти за това ли днеска беше качила някакво такова? Да. И се отказал. Но реално погледнато... Така. Добре, виж сега. Барт, знаеш с колко години пие Herbalife? Между другото аз... Заради това ли е в такава форма? Виж какво.
Не е заради това в такава форма. Ще тренира преди всичко. Естествено би любо, не казвам, това е тренировки, но искам да ти кажа, че той прямо при продуктите от 16 години. Добре е, момчето, всичко е точно. Да. Цялата драма е, че... Той е някакъв много висок левел в компанията. Да, да. Той е бил... Реално той е започнал преди 16 години, мисля, че като е работил на някаква посредствена работа. Бил е механик на такива ротативки. Ходил е да ги поправя по заведенията. И започва като... Представи си, дистрибутор, да я знам. Някакви шейкове там. Продава шейкове, разбираш ли? Как го навида дойте в България? Той ми предложи. Той ти предложи? Да. А вие всъщност колко време сте в България? Две години? Втора година, да. И барчето, да. Как така той ти предложи, бе? Много ми предложва въпросите. Чакай, аз не мога. Какво стана сега, как ми предложи? И още се уча тук да интервюирам хората. Трябва да направим после една снимка, това е яко, с тениските. Да, ще си направим. Защото ние в Белгия, реално, не живеехме заедно. Ага. Ние живеехме на 200 км един от друг. Нали, доста често бяхме заедно, но имаше го това първо. Второ, че Белгия, в Белгия е супер тъпо. И той дойде няколко пъти в България и супер много му харесва. Харесва му начин на живота, че всичко е някакси по-свободно, по-отпуснато, живота е по-готин, времето е по-готино. И явно той имал някакъв процес такъв в него да мисли в тая посока и ми го предложи. И аз му казах да не го казва, ако не го мисли, защото аз върнали се в България, той ако иска се прибира в Белгия вече, аз няма се прибирал. Веднъж пренастрояли. И реално половин година бяха стъпките. Бащата на децата ми също, както казах, той има работа в София и половината от годината също е в София. Ага. И някак си се съчетаха, беше постижимо да стане. Еми, браво. Така, има пак един въпрос. Аз съм от тия, дето задават въпроси от Инстаграм. Да. Тъй като не знам накрая ли сме, не сме ли накрая, нямам представа. Ако приемем, че вече си стигнала до някъде, тук един от хората е питал, какво ти коства да стигнеш до тук? Вече след като си на 35, занимаваш се с YouTube, макар и не монетизиран канал. Макар и без да печеля. Да, спусна. Но вече предполагам си се ориентирала къде се намираш и какво искаш да правиш. Да. Така, какво това... ти е коствало пътя, който си изминала до тук? Ми, какво ми е коствало? Супер нова работа. Супер нова работа. Ти знаеш, аз съм ти споделяла, и доста хора, които ме следят, знаят, че има много дълги периоди, в които аз ставам в 5 сутринта, защото просто не мога да... В смисъл, то е почти невъзможно. И често хората питат как успяваш, отговора не успявам. Симпъл. Не успявам, аз просто... Не знам, супер много работа и много желание за нещата, които правя, защото няма нито едно от нещата, които правя и да не ми харесва и да го правя по задължение. Просто то като ти е страст и като те кефи. А кое ти е най-голямата страст в момента? Ми не знам. Той е на... Не знам. Е, що YouTube? YouTube. Да, питам. YouTube. Ми всичко. Бизнесчето. Всичко. Браво. Всичко е яко. Супер е яко. Много добре. Но аз не смятам, че съм стигнала до някъде. Аз смятам, че сега започвам. Реално аз смятам, че докато това е... Докато не си монетизираш канала, не си започвам. Ти си го монетизирал заради тези. Аре, монетизираш го, човек. Добре. Няма никакъв смисъл. Що нещо? Какво да дразни пък теб, че не съм го монетизирала? Ето да речем, може да... Ако не ти трябват парите, мога ги даваш като giveaway на някой от хората. Giveaway няма направя през живота с никога повече. Така. Що? Защото направих 30 giveaway през март. Какви? Всеки ден giveaway. Твоите работи. Ми не, просто реших, че през женския месец ще направя всеки ден някакъв giveaway. Е, какво проданя? Ми всякакви неща. Дрехи, бижута, книги. Ама от гардероба ти? Не бе, човек, ходих на шопинг да купвам за хората неща. И що? Какво стана? Ми... Това верно, че имаше нещо такова. Да. Еми, не знам, аз защото първо на мен ми идва някаква идея. И а първо... писаха ли ти... Да, извиня. Аз съм известен в този подкаст, че непрекъснато прекъсвам хората. Няма проблем.
Примерно на мен ми хрумва така идея, искам, бас това ще бъде супер яко. И го прави, после съжалявам. В смисъл, че не, че съжалявам. Супер много. Натоварите ли какво? Да, много. Супер много се радвам за хората, които се спечелиха. Супер много хора успях да зарадвам. Беше яко като цяло. Обаче, от момента, в който реших да правя гиво, и то се почна. Що го правиш в Инстаграм, не го правиш в Фейсбук, що не го правиш в Ютуб, ние тук те следваме. Що така го правиш, не го правиш. Що той е подарък днеска, не той е утре, защо пускай аз теглих всеки това подарък. Ще те питам, да. Теглих всеки подарък в лайв. Хората буквално се скровах и стоп и аз тегля. Да. Това не е честно, трябваше по друг начин. А защо не е с програма? С програма е нагласено. Почнаха се карат в лайфовете отдолу в коментарите. Не било честно, тя не знам с каква. Човек, то стана такова меле, че то в един момент стана натоварващо повече, отколкото стана нещо позитивно. И всякакви... Всякакви претенции за това как трябва да направя гиво. Аз наистина от сърце исках да подаря някакви неща. А ти както и да го направиш, винаги ще има недоволни. Да, разбираш. Мен това ми е ясно. Мен това ми е ясно. Обаче, мислята ми е, че като цяло стана негативно вместо позитивно, да. Защото те хората почнаха да се карат отдолу под, в лайфът. И на мен ми писна, разбираш, просто ми писна, аз ходих. Ти си... Страшна бизнесменка, супер стратегия. Тук всички ни излъга с този гиво и да ти последваме страницата. Ама от кой ти кара, бе, човек? Отследвайте. В смисъл това, не знам, хората просто нали, проектират някакви техни такива хитрини или неща, които искат и стана страшно. Тук ще задам... Абе, ужас беше и просто не. Тук може би е тотално на място въпроса на още един инстаграм последовател. Mm-hmm. За предрасти, като си живя 10 години в Белгия, можеш ли да сравниш менталитета и предразсъдъците на хората в чужбина? Конкретно може би в Белгия имаш така добър опит. И в България. Каква е разликата? Ми, много е голяма. Много е голяма, но в България поне хората... Все още са хора. Смисля, че в Белгия масата, там е много материалното, наистина е... Тук нашето е по-такова, живота ми е поп-фолк. Смисъл, някакво не е чак така. А там буквално е... Всичко се измерва в материално. Мен това супер много ме напрягаше. И е... Все едно от стойността ти като човек е определена само единствено от какви материални неща имаш. И това е много дразнещо и е много гадно. И са много по-консервативни в някои неща. Българите, не да знам, в смисъл и българите си имаме недостатъци, ама... Малко сме с духа и мен, това ме дразни. Абе, доста сме с духа ни, човек. Доста. Аз тогава, една от причините супер много да ме изкефи Ню Йорк, много пъти съм го казвал, но пак ще го кажа. Бях само една седмица там. Ама като отидеш и като виж колко освободено се държат всички около тебе, аз ходих на матч на NBA на Бостън срещу Милоки от плейофите и верно, че там има традиция, имаш най-добрите баскетболисти и така нататък, но има един голям екран в средата на залата, който се вижда от цялата зала и от време на време, по време на таймаутите, във всеки един таймаут пускат по няколко човека, тъй като тече музика и фиксират камерата на един или два човека от публиката. Това понякога е влизало в живите излъчвания тук, които сме ги виждали в България, но там, докато си в залата, се случва сигурно 50 пъти по време на един матч. Всеки път човек, който покажат, всеки почва, става, някакви танци, кефи се. И като сравня с матчовете в България, особено баскетболните, хората ги е срам да викнат, разбираш? Срам ги е да... Те са отишли да гледат любимия си отбор и ги е срам да викнат. Само това е максималното себеизразяване. Да не говорим в метрото, някакъв влизаш Ню Йорк, нали? Той е супер много милиони, всякакви хора различни. Вярно и, че е бил центъра на всички артистични, може би, събития преди десетилетия още. Но влизаш, да речем, и в метрото съвсем редовно можеш да видиш някой, който със слушалки си репетира се едно на флейта. Спарал си флейта. Да, там си свирят, си репетира, някакви танцуват. Е, това много, много ми хареса, не знам. Защото тук
Тук излизаш, всеки гледа другия, някакъв такъв свит, скован. По-свити са хората, да. Е, обаче в Белгия не са като в Ню Йорк. Там са също. Там са още по. Да. Там са още по. В смисъл, там ти да изпъкнеш по някакъв начин, да изпъкнеш някаква различност е... Човек, не, не. А тъй като ти също си обиколила доста места, къде е мястото, където най-много ти е харесало? И защо? На много места ми е харесало. В смисъл, Западна Европа не е моята дестинация, определено. Смисъл за живеене, като менталитет, нали, естествено, на всяка има и готини хора. Просто така ги усещам нещата. Но, примерно, азиатските държави много ми харесват. В Япония съм ходила, в Сингапур. Да. Браво. В Сингапур, в Тайланд. Да, нещо падна тук, както и да е. Също с Малайзия, в много. И е готино, много е яко. В Америка супер много ми хареса, в Нью Йорк супер много ми хареса, в Майами ми хареса също. Повече отколкото очаквам. В Вегас ми хареса, насякъде ми хареса, в Дубай ми хареса сега. Примерно много ми стана интересна арабската култура. Супер различно от това, което, нали, се насажда, че всички мюсюлмани са така и така и така. Ето Дубай не е много представителна извадка, това, което виждаш не, там. Не, туристите. Аз не говорим за туристите, аз запознах с хора, които са мюсюлмани и те ни, в смисъл, ни станаха като супер близки приятели за супер кратко време. С тях ходихме до Малдивите. Не знам, в Канада съм ходила, не знам, на всяка е. За колко време навъртя то километраж, бе? Еми аз пътувам от 23 години. Всъщност от 23 до 25 бях обиколила почти цяла Европа. И после примерно ходих в Египет, на много места. Много места. Ево. Да, много. Ми, май да приключваме. А в това, като става просто за ходене, друго култово мое видео е, където отих на летището и скупих. А, да. Това е много яко. Това беше много яко. Просто го реших, станах и го направих. И много яко се почувствах. Тук пак ще вкарам един от зрителските въпроси, пак в тая връзка. Как ти идва вдъхновението да правиш видеята, които правиш? Всъщност ти говориш за това, че събуди се един ден и каза... 2-3 отивам... дена ми се въртеше някаква идея, че ми се ходи... Искам просто... Може би, защото беше много стресиращо, много напрегнато беше. И казвам, трябва малко да скъсам синджина. Да. И ми се завъртя една идея да отида на летището и да хвана първия самолет, за където и да е. Просто следващия полет. Паси паралията. И... да. Не беше чак тогава непосилно скъпо. И реално, деня преди това, звъннах на една клиника, да ги питам, нали, защото сме и в COVID все пак, как стоят нещата. Те ми казаха, ако отида преди 10 сутринта, ще ми излезе до 4 часа теста. И аз казвам, окей. Сутринта станах и викам, отивам. Отидох, направих си COVID тест. 4 часа отидох, излезаме там към 5 теста. Аз не бързам, защото не знам за къде следващия полет. Да, абсолютно. И отивам на летището и първото нещо, което виждаме, е полиция. И се сещам, че те не пускат да влезеш, ако нямаш бортна карта. А аз нямам бортна карта. Да, вярно, да. И се почна... Ма за къде сте? И аз казвам и не знам. Да, гледах го това, да. Да. И реално се оказа, че беше за Варшава. Имаше един май за Турция или за някъде, ама той беше... Аз дори той за Варшава го хванах в последния момент. И си купих билети, се оказах 3 дена във Варшава. Да, имаше репортаж там. Да. Еми, да го гледат, как се казва видеото? Отидох на летището и си купих билет за следващия. Какъв е тоя тъмнел, човек? Те са три видеа. Това тъмнел гейм е много странен. Гледай, някакво кафе и ти с някаква супер малка, то даже не се вижда. И въпреки това, 134 хиляди гледания. Ми, така се прави. Евала. Но пък според мен, ако беше друг тъмнел, ще вземаш две. Не знам, не съм в тая игра с тъмнелите. Как може да си в тази игра, нали си ютубър? Как му спря точно този кадър, може? Окей, ние. Чак, че падна батерията и презаредих. Какво имаш? 1 милион гледания в TikTok. Я кажи да го пусна да го видим. Е, нямам 1 милион. Почти 1 милион са.
Ами едно видео, дето там зверски разярих аудиторията. Разяри? Да. Е, да, хората шоу, имаш 1 милион. Хората са толкова как, натегнати, че една салата може да ги разяри, разбираш? Толкова е натегнат народа. Не му показвай. Оле, мале, как 1 милион, бе? Чай, че сега ми стана интересно. Надолу. Аз сега от Рим качих едно. Имам 350 хиляди гледания. Е, че пак много добре. Слаба работа. Не съм ти го гледал. Не съм в твоя... Ето го. Да. Има ли някаква музика да ми... Няма музика. Да, добре, дай да видим. Чакай. Чакай, ще... Давай, ще го върна. Явно доста. Ти ви покажа рецепта за мега вкусен чипс без калории. Първо трябва да накъсаме кел на малки парченца, да измием салатата и да я подсушим. И сега ще овкуся. Тук има 2 супени лъжици за хтим, половин чайна лъжичка чубрица, малко чесън на прах и малко пушен червен пепер, както и сол. Трябва да следите да не прегори във фурна на 220 градуса. Колко е дълго това, бе? Свършва. Това има 1 милион гледания. Да. Ти покажа рецепта за мега... What the fuck? Какво? Човек. Толкова хора тия... бяха тригърни, защото, защо? Не, защото не е без калории. Има 2 супени лъжици за хтин за цялата това. Защото това не е кел, защо се прави на американка. Това е зелена салата. Оле, защото майко просто... има... Чакай, 780 коментара. Е, пак не е толкова много. Ема всичките са хейт. Е, нормално това TikTok. Всичките, кел, какво било? Що съм се правила на американ? Да съм му кажа истинското име. Ето, аз имам 370 хиляди на последното си видео. Оф, това с... Да. Чакай да си го пусна. Ами хората не обичат простотия да гледат, ти го знаеш. Абе, аре бе, простотия. Супер забавно е. This is the Colosseum. Oh yeah, I heard of that. Yeah. Is there a cure on the wall somewhere here? Cure on the wall? Cure on the wall, yeah. Written with a stone. Uh-huh. Is there somewhere? I was such a little harassed. Man, you know what the cure is? What is a cure? It's something big. As far as I know, abbreviation for keep yourself positive, something like that. Never heard about this, I cannot tell you, sorry. Okay, thank you very much. No worries. Sorry to you. Да, както и да е. Еми там, докато бяхме на Колизеума, бях решил, че ще снимам такава умна анкета, защото третия ден, честно казано, от екскурзията ми в Рим, която и аз качвах влог, не ми се снимаше и реших, че набързо просто ще заснема тия работи. Видях, че има някакъв човек с група с екскурзовод и да, реших, че е много забавно да го питам това. Какво беше нещо, ще я те питам? Как усети невероятното гостуване в този подкаст? Това е първият подкаст беше, в, това беше, предполагам, просто... в твоят живот. Първия, да, между другото, първия подкаст. Да. Не знам какво се е получило. Имаше доста въпроси. Не знам дали успях просто да отговоря всички въпроси. Аз съм. Ще дойдеш пак някой път. Ами ако намалеят гледанията, вика. Ами добре, имам последни 2 въпроса пак от зрителите. Моите последователи са супер яки, между другото. Аз имам супер интелигентна аудитория и супер много ви благодаря. И не искам от на любо хейтърските последователи. Само хейтъри и да, въобще не искам да ме следвате. Разбираш, стойте си при любо, стойте си там. Аз съм добре с моите хора, моите са много яки. Много добре го каза, абсолютно съм съгласен с теб. Затова аз съм си кръстил мърча / бранд хейтър. Така? Да, така. Хейта ще спаси света, аз имам такъв хаштаг. Така е. Да. Няма да ти го ползвам. Не съм сигурно. За какво мечтаеш, финалния въпрос? Много детски, но пък аз много харесвам този въпрос. За какво мечтая? Да. Не знаеш, а? Наистина не знам. Смисъл, аз постоянно за нещо различно. Моето да ден за ден. Едно. Нямам някаква голяма мечта. Да сме живи и здрави, да продължаваме да се развиваме. Развитието, преследването на следващото е това, което ни прави щастливи. Човек спира, когато няма какво да прави. Тогава се чувства нежив.
Мечтая децата ми да са живи и здрави. Да. Ми какво направиш? Да, за какво да мечтаеш? Здрави. Да, нещо. Ти за какво мечтаеш? Ех, ти. Ти за какво мечтаеш, много ми е интересно. Кажи честно. Чакай да помисля. За, честно, за какво мечтая? Мечтая на този етап може би да се фокусирам само в едно нещо, което правя, защото винаги се разпилявам в няколко. И това в един момент, както съм започвал с някакъв супер голям ентусиазъм, в един момент почва да виждам, че просто трябва да си концентрирам енергията само на едно място, за да има много най-голям така импакт, тази страхотна българска дума. Mm-hmm. И по-скоро мечтая в момента да си подредя така нещата, че да влагам, ако не цялата си, то 90% от енергията си, само в това, което ми носи най-голямо удоволствие, защото в момента правя доста, не доста, но няколко неща и даже не ми остава време да правя, примерно, видеа. А пък мен най-много ме кефи да правя видеа на този етап. Но в момента, примерно, отделям сигурно 30% от времето си за това. Ама какво правиш? И то подкаст до някъде така, затова го направих, защото няма кой знае каква подготовка. Пускам минаваш тук камерата. Еми, да, не, аз така не, че искам да имам подкаст. Чакай, просто ми напомни, че трябва да снимам малко за влога. Ето за сега влога ще бъдете свидетели на... Ми няма да отговарям повече на този въпрос. На кой? На какво ще бъдем свидетели? Не, ще бъдат свидетели на как снимам аз видеята. Просто да. Подпирам телефона. А, да, ти го казваш на това, да. Да. Ама чакай, аз те слушам. Ще... Ами не, аз нямам какво да добавя, но... Много як влог. Реално, еми виж ти какво ти, към твоя край. Ти го определяш като мечта това, пък аз... Може, да, не е мечта. Не, то не е точно мечта, то ти е цел. Цел. И аз затова ми е трудно да кажа за какво точно мечтая. Не знам, трудно мечтая е да променя света. Еми аз със сигурност... Не света, всеки, България. Всеки променя. Ни със по някакъв начин. Правиме неща, колкото които... Колкото и нескромно да звучи. Да, наистина. И да го казвам на шега, но не се шегувам. Ама аз знам, че ти не се шегуваш и ти правиш неща, които са готини в тази посока и ние мислим. Принципно, да. Щяхме да... Другия път. Нищо няма казваме. Няма да казваме сега. Имахме тук един общ проект. Що имахме? Защото нищо не сме направили. Няколко пъти го коментираме и още нищо не сме направили. Защото това е много работа и добре, нямаме време. Окей, преди да направим нещо, няма да го коментираме. Няма да го коментираме, но имаме общ проект, много як. Да. Това добре. Е в реда на мисля, че искаш да се концентрираш и да не правиш излишни неща. Да, беше друго. Добре, и това е. Давай, казвай нещо, ако имаш да кажеш, защото аз завършвам предаването. Добре, бъдете живи и здрави. Добри. Бъдете щастливи, за да може да сте добри. Гледайте себе си, не другите. И ще е супер готино, ако повече се уважаваме и се подкрепяме, защото много хора се бият. Тук използва тая чуждица, не знам, защото не е на български това. Ама реално погледнато да се върнем към това да се уважаваме и подкрепяме, а пък нали, тия детайли са, тия малки неща не са от значение. Страхотно! Благодаря ви, уважаеми приятели. Това беше 12-ти или не знам и аз кой епизод на Бах ти великия подкаст. Първи епизод, в който каня ютубъри да гостуват. Така си говорим по-подробно за тях. Мисля да продължа. Вие ще гледате това видео в сряда. В четвъртък всъщност ще снимаме видео с Станислав Цанов, за който говорих в последния подкаст. Там може би и зададах някакви въпроси, свързани с... неговия произход от Алфа, телевизия Алфа, свързаността му с Волен Сидеров и партия Атака. Така че утре той ще си говорим на тая тема, ще разсее съмненията, които изразих, че продължава, може би да има връзка или също зададах въпрос дали продължава да има още политически такива връзки. Удачно ли е да се пита дали има политическа пропаганда в неговото съдържание, така че смятам, ще бъде интересно. И това е. Чао! Чао!
До нови срещи.